Здравейте, маняци! Скоро не съм качвал никакви клипчета, ама трябва да се почуя човек от време на време. Имам 800 евро тука, 1600 лева вкарвам и да видим почтата, ще гърмят ли, няма ли да гърмят, да ги пробваме на 3 евро за начало. Пускам ги така и да видим какво ще стане. Гоним пиката и в iWild, последно е падала на 8700. Сега е 10 000, е много западане, никога не е стигал толкова. Ще ги пробвам тук по 10-20 вратки, сменям чипа и да се надяваме, че нещо се случи. Пък ако паднат, ако успеем да ги фанем тия седмици, ще е най-великото нещо. Стискайте палци и ще видим, може после някакъв бонус да взема. Много скромно тук да. Тъй, да ги пусна още 10 вратки тук. Да запаля една цигара и да се надяваме, че ще стане нещо. Сипвам си сок. И тук е магията на киното. Обаче нещо не ми харесва как върви. Тъй на 3 не иска, чай да сменим на 5. Аре 5 евро, 10 лева, нищо не иска тази игра. Няма запис. Ще видя още 10 вратки, ще ги дам след тези. Я махам направо, защото с първата игра не е добре. Нищо интересно не показва, седмици няма, детелини няма. Яде си, бая гладна е тази. Само 3 се показва и това е. Само 30 ли има тая игра, не знам. И не ги затворя. Ай, ще пусна още 10 вратки. Що те усещам, ама. Май няма да има радост. Да, е тук една печалба и това и е. Толкова си може да ни се сърже. Бях качил преди време всички бърни ход игри на дебел. И мисля пак така поредица да качвам. Не винаги играя рядко, ама като ще играем и да играем като хората. Тъй, тъс хубаво си похапна. Трилелави, не можа да е 4, 4 левави тук. Много пари са. Даже искам да видя колко са 4 левави. 1000 евро. Мале. Не знам защо продължавам, ама 4 левави даде. Не ги дават тези грозда до края. Максимум до 650, дано да не насваля до 650. Чай да пробвам на най-големия, като е най-големия канал. Още 10 вратки. Това беше, няма нищо интересно на тази игра. Махаме след тези 4 вратки. И да видим 20 бърнинга, дали ще се разпише по-добре от тази. Тъй.
Да видим на този канал. Тъй, хареса ми, когато започва с линия. Аз директно ги пускам на автомат. Тук иска да я натискам, ама... Пускам ги по 10-20 врътки и ги сменям, ако не искат. Все някой ще иска. Писа малко тук, ама... Винаги може повече деца вика. Някой вика в чужбина били по-хубави плочетата, по-дали, някакви такива. Мога да ви кажа, че даже и в България, са по-добри. Чуто съм играл и в чужбина, и в България. И едно и също. Са плочета като плочета. Само плочета ще играем. Мислех бонуса да вземам, ама 5 евро мисля, че е добър залог. Тук мисля, че 40 евро е максималният залог, който може да се играе. Пише там, показва по нещо. Не знам каква граница да слагам. И че не ги даде до края тези камбани, майка ти да еба. Нищо, важното е да дига. Че може и 10 евро да отида. Ще играя смело, ама да видим какво ще става. Ще гледаме по-разумно да е, не е просто те да... Ще гледаме нещо да изтегля. 2000 евро ако мога да изтегля. Не съм с активен бонус. С мои пари съм си вкарал директно. Мале тези дини. Мале колко хубаво плащат тези дини. И като покажа на 5 ще играя. Някой път играе на един канал, като я дигна и умира и цялата работа в гърбината. Ама май след тези дни умира си. А не, те да се показва по нещо, аз ще чакам колкото е необходимо. Тъй... Тези 10 врътки, после ще видя дали ще я дигна или друга ще пусна. Тук май само мълча нещо, пак доволно. Дигна малко. Тъй, че да пробвам. Ай, 10 врътки на 10 евро, на 20 лия. Един вид. Тъй, изплатя тая. Нищо не върза майка ти да е... Ба! Абе, кой е шампиона, бе? Кой е шампиона, бе, брат ме? Кой е шампиона, бе? То е най-великото нещо на света, бе, луд. Направо не знам какво да правя тук, направо ги убивам, пръскам. Няма да правя простотия за сега, няма да правя. Или да продължа ли да играя, да запуквам на по-дебело. Мисля, че това ще е клипа. И ще качвам пак.